Здравейте, това е Hotspot CDTV. Аз съм Веро, ти как се казваш? Аз съм Лидия. Лидия, добре, коя песен си избра? What Makes You Beautiful на One Direction. И кого ще поздравиш тази песен? Ми, целият клас, семейството ми и всички близки. Някой друг? По-специален? Също така и най-добрата ми приятелка Кристина Русева и Ади.